Добре дошли в професионална гимназия по електротехника и електроника, град Пловдив, където се сформират бъдещи инженери и технически специалисти. Аз съм Кристияна от 10 А клас и ще бъда вашия гид в училищния живот. Ще се запознаем с различните специалности в нашата гимназия и ще си поговорим с изявени ученици и техните преподаватели. Сега ще ви представим специалността приложно програмиране. Какво ви подбуди да изберете специалността приложно програмиране? Интересно ми в логическото мислене в тази сфера, начинът по който се решават проблеми в тази специалност. Кои проекти и технологии в момента ви вълнуват и защо? Различни. Започна да се заинтересувам за изкуственият интелект, понеже е по-нов в момента, по-масово навлиза. Почвам да изучавам. Също в момента разработвам проект с Unity за състезание. Какво бихте споделили на седмокласниците, които биха предпочели ПГЕ? Първо да го предпочитат, защото това е наистина едно от най-добрите училища в града. А след като предпочитат да бъдат в него, да запишат, разбира се, специалност приложно програмиране. И веднага ще се мотивирам защо. Специалността с най-добрите ученици, най-хубавите, най-мислещите, най-атрактивни като младежи, с които да общувам, да комуникирам и същевременно такива, които ме предизвикват да се развивам и аз в бъдеще. Ще разгледаме работата и обучението на компютърните техники и технологии. Какво ви привлече в специалността компютърна техника и технологии? Компютрите и техниката като цяло ме влекат още от малък. И винаги съм искал да се занимавам с компютри. И смятам, че професионалната гимназия по електротехника и електроника град Пловдив ми предостави възможността да се реализирам като един компютърен специалист. Сега ще се запознаем с специалността компютърни мрежи. Защо избра специалността компютърни мрежи, а не друга област в технологиите? Избрах специалността компютърни мрежи, защото аз съм заинтересована от самите компютри, как се изгражда софтуера и хардуера и ми беше интересно да разбера как се създават самите мрежи. Ще се запознаем с специалността микропроцесорна техника, която през следващата учебна година ще има както редовно, така и дуално обучение. Здравейте! Казвам се инженер Косин Бързински и съм преподавател в ПГЕ Пловдив. Преподавам основни предмети в специалност микропроцесорна техника. Специалността включва обучение по електротехника, електроника, аналогова и цифрова схемотехника, както и микропроцесорна техника и програмиране на микроконтролери. Сега ще се запознаем с специалността електрообзавеждане на производството. Какво ви привлече в специалността електрообзавеждане на производството? Като цяло ме привлече идеята за разнообразна работа и обучение в реална работна среда. Каква е ролята на електрическите системи и технологии в съвременните производства? Ролята на електрическите системи и технологии е огромна в производството. Без тях реално то не може да съществува. Сега ще ви запозная с специалността автоматизация на непрекъснати производства. Какво ви привлече в областта на автоматизацията и защо смятате, че тази специалност е подходяща за вас? Интерес ми към програмирането и електрониката, както и факта, че с разрастването на индустриалната зона по Пловдив в бъдеще ще има нужда от хора, които са завършили тази специалност. Нашите преподаватели не са просто учители. Те са ментори, които предават техният индустриален опит и знания директно в класната стая. Те са тук, за да ни ръководят, за да ни вдъхновяват и да ни подготвят да станем бъдещи технически специалисти. Заповядайте в ПГЕ да изживеете едно вълнуващо преживяване и забавно обучение с нас. Очакваме ви с нетърпение.